Здравейте от кафе Бутик Домани. Събрали сме се отново, за да обсъдим един много важен елемент. Последният елемент от плановете за излизане от дълговата криза в еврозоната. Става дума за, разбира се, финансовата част, как еврозоната да направи така, че да уплътни всички мерки, които досега взимаше за справяне с кризата с пари. Това беше най-дългоочакваното от всички решение буквално по целия свят, но и най-разочароващото. Вероятно си спомняте, че в края на миналата година пазарите показаха пределно ясно, че докато не бъдат сложени конкретни суми на масата, те няма да признаят никакви мерки за излизане от кризата. И затова през европейските лидери правиха какво ли не, измисляха какви ли не инструменти, с които подкрепяха временния спасителен фонд, издърпаха постоянния спасителен фонд да започне да действа по-рано от юли тази година. Но в крайна сметка всички, особено партньорите на Европейския съюз от групата на 20-те най-влиятелни държави в света Г20, казаха да видим какви пари ще участвате вие, за да може да се включим и ние. И всъщност от срещата на финансовите министри на Г20 през февруари стана ясно, че страните от Г20 няма да предприемат никакви мерки да финансово да подпомогнат еврозоната, докато лидерите на Европейския съюз не кажат какво правят и с колко пари ще участват. Така че много дълго очаквано беше решението на еврозоната. В крайна сметка въпросната среща беше на 30 март миналия петък. Тя се водеше неформална в Копенхаген. Всички обаче са разочаровани от нея, тъй като дългоочакваното решение за комбиниране на двата фонда, временни и постоянни, е факт, но става дума за една сравнително скромна сума от 800 милиарда евро, които на всичкото отгоре са малко въпрос на счетоводна еквилибристика. Това не са реално всички разполагаеми пари. Затова сме се събрали сега с Димитър Рашиков, за да обсъдим, защото в крайна сметка ти си спомняш, че миналата есен се говореше за това как еврозоната трябва да излезе с голяма базука. Всъщност тя започна да строи защитна стена. И сега основният въпрос е доколко е защитна, доколко е голяма, доколко е стена изобщо. Ами, тези два фонда, които се образуваха, като този стабилизационния, постоянния фонд, те го изтеглиха по-близо, тъй като той беше планиран за следващата година, да, както знаем. И те го изтеглиха по-близо, но общия обем на двата фонда и начина, по който те са конструирани, според мнозина е недостатъчно за справяне с кризата. Тук има няколко проблема. Първият проблем е, че дали този фонд ще бъде достатъчен или недостатъчен, зависи от няколко фактора. Първият фактор е така наречения леверидж, който могат да постигнат тези два фонда, защото те реално в тях влизат, да речеме, 20-25% от тези милиарди, за които говорим, и те служат като гаранция на книжата, които тези фондове издават и набират средства, с които осъществяват тези оздравителни програми. Левериджа, който могат да постигнат тези фондове, в пряка зависимост с кредитния рейтинг на основните донори, които те са гаранти на тези книжа. Както виждаме, кредитният рейтинг на редица държави е застрашен. И в момента дори в Холандия имаме проблеми с дефицита. Това е една от страните с 3 пъти А рейтинг. И ако се задълбочи проблема с рейтинга на тези основни донори с първокласен рейтинг и най-нисък риск, съответно и тези спасителни фондове ще станат по-рискови. Техният риск също ще се преоцени. И тогава, примерно, няма да е необходимо 20-25%, а ще е необходимо, примерно, 30 или повече реални пари, за да могат да се емитират същите книжа до 800 милиона. Което означава, че всъщност бюджетите ще трябва да ги дават. Това ще натовари бюджетите на тези страни донори. Това е единият елемент. Вторият елемент, когато говорим за тези фондове, е, че те са чисто финансов способ за решаване на тези проблеми. И за да бъдат ефективни, трябва да има
една готовност тези фондове потенциално да се разширяват, съобразно с проблемите, които възникнат. Тоест, искаш да кажеш, ако се налага да се спасява нова страна, да, или да се налага да се допълват, нали, да има някаква ясна политическа позиция, че те могат да се увеличат на 1 трилион, на 1 трилион и 200 евентуално и така нататък. От последните индикации, които виждаме, това трудно може да се случи. Има така доста твърда заявка, че фондовете няма да се увеличават. Тоест повече от това... Повече от това преговорите ще бъдат много трудни, ако трябва да се увеличават тези фондове. Айде така да го кажем. И тук вече опираме и до едни чисто вътрешно-политически проблеми, защото в редица от страните донори в тези фондове вече имаме така една по-ясно изразена политическа съпротива и от опозицията, и от граждански движения и така нататък. Против осигуряване на допълнителни средства и съответно за увеличаване на дефицита в техните страни. Аз не знам в момента, примерно една Холандия, как може да излезе пред населението с позиция за увеличаване на средствата, които трябва да заделя за този фонд, след като имат проблеми с бюджетния дефицит. Да, сега покрай предизборната кампания във Франция даже се говореше за това, че Франция може да се наложи да взима заеми, за да, ако се наложи да се увеличи или да се платят тези пари, което пък ще и увеличи на нея дефицита. Да, но както казах, това е функция на кредитния рейтинг на тези държави. И тези спасителни фондове, техния риск е съвкупност от риска на донорите, които гарантират фонда. Това е ясно. Самите фондове, дали са много или малко, това зависи от втората линия на въздействие, която практикува Европа в момента. Това е чисто монетарната, именно политиката на Европейската централна банка. Както знаем, имаше два рунда, единия през декември и другия в началото на годината, на такова дългосрочно ефтино финансиране, рефинансиране на банките. И това е втората линия, по която се стремат да подпомогнат, да облегчат дълговата криза. И да не се стигне до кредитна криза всъщност. И по този начин косвено да облегчат и тези фондове спасителни, които са, да не легне цялата тежест върху тези спасителни фондове. Но специално аз така би го нарекал монетарна патерица се подава, нали? За да се подпомогнат тези процеси, но там пък има няколко риска по отношение на политиката на Европейската централна банка. Първо, няма никаква гаранция, че Европейската централна банка ще продължи да прави тези операции регулярно и когато е необходимо. Нещо повече, сигналите са като че ли, че това няма да продължи вечно. Последната позиция на банката преди няколко дни беше, че за сега няма нужда. Второ, целият този процес е с много нисък коефициент на полезно действие, защото когато се дават 1 трилион на банките, те използват една значителна част от тези пари, тези ресурси, за да оздравят самите себе си, нали, и с остатъка закупуват ценни книжа на определени държави в затруднение. Така че, когато Европейската централна банка подпомогне примерно с 100, да речем, само 30 отиват за облегчаване на дълговия проблем. Сега ние с теб много пъти сме обсъждали на кафе, че всъщност основният проблем, който продължава да стои, това го каза и Марио Драги на въпросната пресконференция, за която ти говориш и не само той, е конкурентоспособността и как страните членки, особено в еврозоната, да стимулират икономическия растеж. Но така или иначе, цялото това упражнение с комбинирането на заемния капацитет на двата фонда беше направено до някъде и с цел да може страните от Г20 да поемат своя дял и да кажат, добре, ние ще се съгласим да си увеличим ресурсите в Международния валутен фонд и по този начин да ви подпомогнем към вашите, не очаквахме, че ще са само 800 милиарда евро, извинявайте. Получи ли се това? Г20 как възприема това? И всъщност се връщаме пак до една друга тема, която обсъждахме с теб, че просто самото увеличаване на ресурсите няма да стане толкова лесно. Самото увеличаване на ресурсите няма да реши проблема и имаме аналогичен проблем и отвъд океана и съответно шефа на Федералната резервна система вече в продължение на
2 или 3 години продължава да повтаря, че излизането от тази криза не може да стане с монетарни средства и не може да стане с наливане на пари. Нали, имаше най-различни програми, по най-различен начин се инжектираха средства в финансовата система, но очевидно резултатът е нищожен и проблемите не могат да се решат с монетарни мерки. Доколко Международният валутен фонд с неговите допълнителни ресурси може да подпомогне, то е също една чисто финансов фактор. Но базисните проблеми в Южна Европа и в страните, които са в реално затруднение, те не са от чисто финансово естество. Най-общо това е конкурентоспособността на тези страни, но за тая конкурентоспособност се крият различни дисбаланси. Различни дисбаланси и дори и структурата на управлението на държавните финанси, защото да речем в Испания трудно се контролира бюджетния дефицит поради една особеност. Имаме там регионално управление. В Испания има провинции, които сами си формират определени общински и провинциални бюджети и там е по-сложна картината. Тя не е една централизирана такава бюджетна структура, каквато в други европейски страни, като във Франция, например. И има различни дисбаланси, които се появяват на ниво местни бюджети и държавата трябва да поема ангажимент, нали, да ги тушира тези... Те имат и проблем с банките, които трябва да бъдат рекапитализирани. Имат проблеми с банките, но имат проблеми също и с структурата на безработицата, защото... Огромна, защото тази голяма безработица се дължи на най-разнообразни фактори, включително и на неадекватна структура на квалификацията. Евростат пак тази седмица беше публикувана най-новите данни, според които безработицата в Испания е 23%. Това продължава да е най-високата безработица. Вижте сега, колкото и да говорим, че трудовия пазар не е отворен в Европа, все пак ако има хора с достатъчно атрактивна квалификация, така да се изрази, нали, те биха могли да намерят работа в други европейски страни. Те не биха стояли... Проблем е ниската квалификация? Не само ниска, може и тя да е неадекватна на търсенето. Да. Нали? Примерно, да речем, има твърде много политолози. Това ми идва на ум. И тези хора, стояйки толкова дълго време без работа, нормално би било да се опитат да си намерят работа в други европейски страни. Факта, че безработицата не намалява, говори, че ви имате една квалификационна структура на работната сила в Испания, която е твърде неадекватна за съвременната европейска икономика. И тя явно не може бързо да си намери място. Тя може би трябва да се преквалифицира, трябва да се правят различни програми, с които тя да се нагоди към тези нови условия. Очевидно обаче, че всичко това, за което наистина много пъти сме си говорили, ще отнеме страшно много време и е въпрос на абсолютно национални и дори регионални в случая с Испания политики. И затова отново се връщаме към изначалното. Очевидно е, че тази защитна стена не решава никакъв проблем, дори вече и краткосрочно надали ще може да го реши, защото ти спомена за Съединените щати, които също имат проблем, но другите страни, които биха могли да допринесат, това са Китай, Русия, Индия, които на тяхната редовна годишна среща казаха: хубаво, ние бихме участвали в едно увеличаване на ресурсите на Международния валутен фонд, обаче вие ще трябва да ни отстъпите малко повече права. Това е един стар проблем, който тук сме го дискутирали, че да се изразя образно, не може да ти искат пари през прозореца, да не те пускат в къщата. Така че структурата на дяловото участие в тези международни финансови институции от Бретън-Вудско време не отговаря на икономическата тежест на редица страни, особено от БРИКС. И имаше едно обещание, една договореност, мисля, че беше 2010, да се преразгледат тия квоти, да се преразгледа участието и съответно тежестта на отделните страни в тези международни финансови институции, но това някакси става много мудно, много бавно и така нататък. А същевременно тези страни, които имат, които имат солидни резерви, от тях се иска, нали, да участват активно в
образуването на тези фондове с цел да се подпомагат определени държави в затруднение. Как ще се реши този въпрос? Това тепърва предстои да се изясни и той е чисто политически. Той е чисто политически. На последната среща на БРИКС в 13-та точка на комюникето те заявиха, че започват конкретни стъпки по създаване на банка за развитие на БРИКС и натовариха финансовите министри да проведат необходимите преговори. Като е важно да кажем, че тази банка всъщност е за БРИКС и за някои други развиващи се държави. Да, тя ще изпълнява политиката, която е определена на срещите на БРИКС. Тоест, може ли да кажем, че това е един вид, БРИКС казват на света, вие като не ни давате да стъпим в МВФ, ние ще си направим собствена банка и ще си се оправяме сами. Сега какъв ще е формата на тази банка, каква ще бъде структурата на банката, какви ще бъдат задачите на тази банка, тепърва предстои да се изясни. И те намекнаха, че за инфраструктура ще става дума. Да, но все пак това изнерви доста влиятелни персони. Така ли? Като шефа на Световната банка, Зоелик, който сега се напуска. Да. И той каза, това трудно може да стане, защото те са малко като орел, рак и щука, имат противоположни интереси и това няма да стане. Самия факт, че имаме такова изказване, означава, че и то от отиващ си президент. От отиващ си, това означава, че те взимат сега по-насериозно тези намерения на страните от БРИКС. Защото една такава банка, ако се постигне, като договореност между тях, тя след това може да еволюира в ново качество или да се създаде втора банка. И би имало огромен ресурс. Или може да се създаде втора банка с съвсем друго предназначение и така нататък. И тук вече виждаме не само заобикалянето на традиционните международни финансови институции, но и използването на тази банка като кос. Като инструмент за натиск. За сега все още е като инструмент за натиск и ако не бъде откликнато, те ще преминат към вече реални може би действия. Конкретно ще започнат да изграждат подобна банка. И от тази гледна точка тази година трябва да се вземат определени решения и да стане ясно, нали, какво ще се прави. Те заявиха категорично до годишната среща на Бретън-Вудските институции трябва реформата да е факт, което тази среща на Международния валутен фонд и Световната банка, тя мисля, че е септември месец. До тогава аз не съм убедена, че е възможно да се направи нещо. Тези решения специално за Международния валутен фонд и Световната банка. За Международния валутен фонд има и технически проблеми. Значи имате едни критерии, на базата на които определена валута се приема за основна валута във фонда. И тези критерии обаче се променят. На периодични срещи те се доточняват, променят се, вадят се изисквания, прибавят се изисквания към тази валута. Нали? И съответната държава има съответна тежест в тези неща. И общо взето това се правеше през годините, има няколко преразглеждания и се променят тези текстове. За ликвидност на капиталовите пазари в тази валута, за обема на междубанковите депозити в тази валута и така нататък и така нататък. И тук държавите от БРИКС трябва по някакъв начин да се договорят технически. Помежду си ли? Помежду си и с сегашните влиятелни фактори в Международния валутен фонд, да се преразгледат тези технически изисквания. Което просто е невъзможно до септември. Дори само това. И аз така мисля, защото това не е прост процес да се пренапишат определени правила, нали, за достъп на една валута като резервна. Добре, как тълкуваш ти всичките тези неща, декларацията на БРИКС, което очевидно е заявка за загуба на търпение от страна на тези страни, които представляват една доста голяма част от световното население. Китай е вече втората по големина икономика в света. И в същото време размера на защитната стена на еврозоната, сигналите, които идват и от Съединените щати. Как да навържим всички тези събития? Ситуацията е малко парадоксална, защото ако мога така да се изразя, страните от БРИКС повече могат без Запада, отколкото Запада може без БРИКС. Както си говорихме с теб по-рано тази седмица, ти обясняваше за съсканчето, ще отиде еврозоната до тропана. Да, но примерно редица страни от БРИКС, ако вземе и Китай, те могат да пренасочат част от своя растеж в
посока на вътрешно търсене. Mm-hmm. Тоест, те имат реална възможност за такива маневри. Това важи и за други страни от БРИКС. Така че те могат да се поддържат своя растеж на едно прилично ниво в продължение на години. Mm-hmm. Имат и съответните ресурси да го направят, имат и финансовите буфери за да го направят и така нататък. Съответно, от гледна точка на Запада има твърде много инвестиции в тези страни. Има много какво да губи. И когато пада растежа и той се уравновесява на едно по-ниско ниво, съответно спада и икономическата активност за тези компании, западни компании в страните от БРИКС, и те имат какво повече да губят, Mm-hmm. отколкото за самите БРИКС. БРИКС може би ще загубят някакъв износ, който и без това е достатъчно спаднал по време на рецесията от 2008 насам. И те са наясно, че този износ няма да се възстанови в обозримо бъдеще или в близките 2-3 години. Нали? Те на това не разчитат. Те искат просто да се стабилизират растежа и икономиката на едно по-ниско ниво на растеж. Докато по-големия проблем за Запада и за техните инвестиции в страните от БРИКС, които явно ще намалят оборотите, ще намалят дивидента и печалбата и ще намалят своите икономически резултати. И с други думи, за да завършим по този начин, може ли да се каже, че тази защитна стена, която толкова месеци чакахме да се измъти, всъщност е реалната цена на еврозоната? Струват 800 милиарда. И каквото и да стане от тук нататък, ще трябва да бъде понесено. Вижте сега, дали са много или малко, това зависи от много неща, с които започнахме разговора. И също зависи от доверието, което излъчва еврозоната по отношение на взимането на решения. Ако решенията се взимат толкова мудно, колкото се взимаха миналата година, може би двойна на тази сума няма да свърши работа. Ами вече има някакво изнервене. Цените на 10 годишните облигации на Испания се покачиха. Естествено, че ще се покачат, след като те съвсем изненадващо обявиха, че дефицитът им ще бъде значително по-висок. Тоест това е една стъпка пак в посока сриване на доверие. Да, значи имате един фиксиран праг от 3% дефицит и вие казвате ми, той няма да е 5 и нещо, ще е примерно 8 и нещо. Mm-hmm. Нали? Тоест това е нещо едва ли не в рамките на нормалното. Mm-hmm. От друга страна, има и още едно нещо, което страшно много изнерви тези пазари и може би затова се качват тези облигации. И това е, че тепърва предстои оздравяването на европейските банки. Както знаем, те към средата на годината трябва да постигнат необходимата капиталова адекватност. Да. Тоест, тепърва ще се разбере дали те ще се нуждаят от допълнителна подкрепа от своите държави, доколко те могат да наберат капитал на пазара, доколко те могат да се освободят от рискови и токсични активи и така нататък, доколко те могат безболезнено да се трансформират и да отговорят на тези нови изисквания. Това тепърва ще го видим и това предполагам, че е доста изнерващо, защото все пак срока наближава. Нали? Това е 30 юни или 1 юли. Да. И ние имаме по-малко 3 месеца. Общо взето индикациите тук-таме са, че някоя банка вече е постигнала тази адекватност, друга вече е преструктурирала активите си, но като цяло, нали, цялата картина още не е ясна. Аз предлагам така да завършим, уважаеми зрители и читатели на EU Insight. Нищо не е свършило, напротив, кризата в еврозоната очевидно ще предвещава горещо лято, независимо от признаците за оздравяване, каквито много им се искаше на всички. Така че отново това по всичко личи, както и от Димитър стана ясно, тепърва трябва да видим това, което беше направено до сега, дали ще сработи, как ще сработи и за кого ще сработи. Има още нещо и това е така наречения темп и ритъм, тайминг на еврозоната. Да. Както говорихме в края на миналата година, в момента, в който се вземе решение за Гърция, както декември беше ясно каква сделка ще се прави, техническите подробности са проценти и някакви там съотношения ще се... Ясно е, че ще се доуточнят. И трябваше януари месец еврозоната да започне с темата банки. Да. Както виждаме, ЕЦБ, Европейската централна банка, осигури това дългосрочно финансиране, всичко се успокои
И да, пролетният Европейски съвет. И 3 месеца минаха. Пролетният Европейски съвет как премина? Всичко е нормално, вече можем да си говорим за растеж и така нататък. Ама естествено, че след Гърция още на следващия месец трябва да се дискутират банките. Да. Нали? А ние имаме 3-4 месеца абсолютно бездействие по въпроса. Вече Гърция не е наболял проблем. Кой е следващия приоритет за европолитиката? Това е банковата система в Европа. Да, обаче изглежда, че никой не иска да отваря тема. Рано или късно трябва и колкото по-рано се отвори, толкова по-добре. Добре, това означава само, че ще се виждаме още по-често, за да може да обсъждаме какво точно става, защо става, така че бъдете с нас отново.